Благодаря, господин председател. Уважаеми господин министър, уважаеми колеги народни представители. С ваша заповед, господин министър, от 6 юни 2018 година Националният диагностичен научно-изследователски ветеринарно-медицински институт професор доктор Георги Павлов, или както е по-известен, НДНИВМИ, е определен за национална референтна лаборатория за чумата по дребните преживни животни. 10 дни по-късно в лабораторията постъпват проби, взети от животновъдни обекти, като основанието за взимане на пробите е съмнение. На 19 юни същата година са обявени положителни проби, потвърдени няколко дни по-късно от референтната лаборатория на Европейския съюз СИРАД във Франция. Може би като детайл да отбележим, че в деня на издаване на вашата заповед в София в рамките на българското председателство на Европейския съюз се провежда семинар точно за чумата по дребните преживни животни, в който основни лектори са именно експертите от СИРАД. Аз в предишния си въпрос към вас преди няколко седмици отбелязах, че има някои интересни съвпадения, които надявам се с вашия отговор днес да уточните и по-точно какви са основанията за издаване на споменатата заповед, с която се изменя заповед РД-09-941 от 23 ноември 2016 година на министър Десислава Танева. Също така, преминал ли НДНИВМИ през процедура по сертификация и ако не, има ли право да извършва подобни изследвания? Изследвани ли са преди заповедта от 6 юни кръвни проби от дребни преживни животни за чума по дребните преживни животни, без да има определена национална референтна лаборатория? И ако такива изследвания са извършени, законосъобразна ли е била подобна практика? Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Вигенин. Имате думата за отговор, уважаеми господин министър. Благодаря ви. Уважаеми господин председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Вигенин. След референдума за излизането на Великобритания от Европейския съюз, където се намираше Европейската референтна лаборатория за особено опасни вирусни инфекции по животните към Института по здравеопазване на животните към град Пърбрайт, с решение на Европейската комисия 212 от 2017 година, това е 7 февруари 2017 година, като референтна лаборатория на общността по отношение на чумата по дребните преживни животни беше определена лабораторията в град Монпелие, Франция. Бих желал да отбележа, че до тогава не е имало самостоятелна референтна лаборатория на Европейския съюз за това заболяване, а тя е била в състава на лабораторията по ШАПА на споменатия институт в град Пърбрайт. С това решение бяха установени отговорностите и задачите на лабораторията в Монпелие и се стигна до изменение на приложение 7 към регламент на Европейската общност 882 от 2004 година на Европейския парламент и на съвета, касаещи определянето на референтните лаборатории за общността и на националните референтни лаборатории. Решението изисква държавите членки да определят своите национални референтни лаборатории, спазвайки определена процедура. Регламентът е задължителен в своята цялост и се прилага пряко във всички държави членки. Изпълнителна агенция Българска служба за акредитация е единственият орган в Република България, която има право да извършва акредитация на лабораториите за изпитване, с което се удостоверява тяхната компетентност за извършваната дейност. Държа да отбележа, че акредитацията е доброволен акт съгласно Закона за националната акредитация на органи за оценяване на съответствието. Националните референтни лаборатории към Националния диагностичен научно-изследователски ветеринарно-медицински институт София, определени с заповед РД-09, заповедта от 2016 година на министър Танева, са акредитирани в това число лабораторията за ШАП и везикулозна болест по свинете, посочени в точка 2, буква Б от заповедта, която извършваше изследванията за чума по дребните преживни животни до решението на Европейската комисия. Изследванията за екзотичните и особено опасните инфекции в България винаги са се извършвали само и единствено в този институт от създаването му през 1901 година. До сега и най-естествено бе новата национална референтна лаборатория за диагностика на чумата по дребните преживни животни да остане към него, поради традициите, квалификацията на кадрите и не на последно място, поради това, че тази лаборатория е специално оборудвана и притежава по-висок клас на биосигурност от останалите лаборатории. Първоначално от новоопределената референтна лаборатория на Европейския съюз за чума по дребните преживни животни в Монпелие е изпратено запитване до всички държави членки за участие в междулабораторно сравнително изпитване, именно през юни 2017 година. Участието на България е било потвърдено,
а изпитването е проведено през месец август 2017 година. На специално работно съвещание през ноември 2017 година са обявени резултатите от проведения ринг тест, който за нашата лаборатория са били 100% съпоставими с очакванията и по този начин тя е изпълнила първото условие на регламент 882 от 2014 година, признаването и като национална референтна лаборатория. Само отварям скоба, това са слепите тестове, които се изпращат, без да се знае какво е заболяването, и в референтната лаборатория в страните членки, и на база на отговорите, които те предоставят, се издават тази сертификация за референтна лаборатория. През месец декември 2017 година специалисти от лабораторията участват в специално организиран курс за диагностика на чума по дребните преживни животни, организиран от Европейската референтна лаборатория в Монпелие, което е поставено като допълнително изискване към националните референтни лаборатории. През януари тази година от страна на института са предприети необходимите действия за официализиране на статута и като национална референтна лаборатория с промяна на заповедта на министър Танева. След направени допълнения и коректно съгласуване, издадена заповедта от 6 юни 2018 година. Националната референтна лаборатория за чума по дребните преживни животни при института е преминала успешно през етапите за сертифициране и има право за извършване на изпитвания ELISA и PCR, тъй като е покрила изискванията на референтна лаборатория на Европейския съюз за диагностика на чума по дребните преживни животни. Искам да отбележа, че преди издаване на заповедта са извършвани изследвания съгласно тристранната програма за надзор на трансграничните болести по животните в 30-километровата гранична зона между Турция, Гърция и България. И тази практика е напълно законосъобразна, тъй като българската лаборатория е призната от десетилетия като равноправен и равностоен партньор на турската и гръцките референтни лаборатории. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, уважаеми господин министър. Имате думата за реплика, уважаеми господин Вигенин. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин министър, аз благодаря за изчерпателния отговор. Той, разбира се, внася немалко уточнения по технологията, по която до този момент са извървени стъпките по сертифицирането и съответно определянето на ЕНДНИВМИ като референтна лаборатория за чумата по дребните преживни животни. Наистина, може би да е случайно съвпадение, може би не е факта, че буквално 10 дни след като тя е определена за референтна лаборатория от вас, по доклад, който е подготвен от Българската агенция по безопасност за храните, се открива според резултатите от лабораторните изследвания чума по дребните преживни животни. Аз, без да правя излишни заключения от това, което съм събрал като информация, все пак бих казал, че вие като министър може би се струва да погледнете мерките, които Европейската комисия е предвидила за страните членки във връзка с контрола над тези заболявания. Имам предмет тук доклад от работна група приоритети на ветеринарните програми за периода 2018-2020 година. Там в края на 2016 година Европейската комисия обявява, че за пръв път ще има намерение да финансира програма екзотични заболявания, в която е включено и заболяването чума по дребните преживни животни. През 2017 година България получава във връзка с решение на Европейската комисия безвъзмездна помощ, грант за спешни мерки за борба с екзотичните болести в България през 2017 и 2018 година на стойност 1 131 824 евро. Остава на база на това, което се случи след първите мерки, които Българската агенция по безопасност на храните предприе, и факта, че някак си чумата по дребните преживни животни в България се оказа с различно поведение, сравнение с всички други случаи досега, остава съмнението, че появяването на чумата в края на юни може би е свързано и с програмата на Европейската комисия за борба с екзотичните животни и факта, че ЧДП е едно от заболяванията, за които и тогава и тепърва ще се предоставят допълнително немалко средства, бенефициенти на които ще бъдат както структури тук в България, но така и индиректно структури извън България,
Не искам да навлизам повече в подробности, тъй като продължавам да събирам информация по въпроса, но вероятно Вие като министър бихте могли малко по-подробно да се запознаете с всичко това, защото българското общество продължава да търси отговорите на това какво стана през юни, какво стана след това и защо по такъв необясним начин се развиха събитията до сега, от тогава до сега. Благодаря.